Добре дошли, скъпи родители, госпожо директор, скъпи колеги и скъпи деца в училище Климент Охридски. Както знаете, през тази учебна година нашето училище участва в международен проект Здрав дух, здраво тяло, заедно с още 7 държави, които вие знаете добре. Днес ще присъстваме за наша радост и удоволствие на празника на здравето, който учениците от 3-ти клас с госпожа Захова подготвиха, за да ни зарадват, за да оценим необходимостта от здраве, необходимостта от здравословен живот и още нещо, което ще разберем на празника. Приятно гледане! Една вечер бащата ми взе десетта си, който беше една огромна червена ябълка. Предпочиташе нещо по-сладичко и по-мекенко, защото пейните зъбки си гладиха. Скоро щеше да ги сменя. Майка й сърдито й каза, че днес не е купила никакъв сладкиш. Бащата се разсърди. Както беше закупила глава, изведнъж чу звън. Надникна и видя една фея да седи на леглото за нея. Коя си ти? Аз съм феята на Плодовека. Подходиха с от мен. Защо просто ще те зазнаваме да добри приятели? Как ти казва, че главаш съм, че да отбягваш да се изключително, да изразмаш от всички здравословни. За първи път слънце да познаеш, че отбягваш да здравословни. Да не съм още. Ние сме черешки с червени дречки. Идваме при теб сега с много вкусна новина. Който иска да расте, плодове ще трябва да яде. Изчаканите сестрица, ядоката хубавица, когато вкусен крем, най-отгоре слагат мен. Ние сме без съседки, пусти, пухкави кокетки, за да имаш румени страни, блясковки, кайсики, похапни. Костилка, който изяде, сливка от корема ще му порасте, всяко мъничко дете, празното важно трябва да почете, с мръсните ръце, плодове да не яде, да измива с вода всяка подла храна. Щом би стигна есента, натежава страната лоза, пълни грозови смет, за да има великет. Аз съм сладка човека, щом не цяна на души, трябва да спаса на това и събираме сега. Всичко в мене се излезна, колко се полезна. Ние сме капинки, половинки и малинки, за да имаш здрава силна ти, нашите плодове хапни. Ние сме весели и шумни, сме много сладкодумни. Всеки ни обича и който къщи да ни нарича. Аз искам да си речето разчупи, с ръчицето му топли, за черупите помни, може да играеш ти. Един плод липсва. Който е? Ябълката. Познах картарка за да знае, защото тя е изключително важна. Какво е важно? Ето ме и мен. Трябва да ми капваш всеки ден. Да. Послушай нейния разказ. Освен за храна, ябълката е известна и друг. Адам и Ева са изгонени от рая за това, че са яли набранения плод. Ябълката, подарена на Афродита, размножила пренебрежните години и се отмъстили, като предизвикали Троянската война. Чудесен плод, който няма мазнини, калориите са малко, беден на натрий и няма холестерол. Така че, мила Ваня, попаднеш в ябълкова градина, сега да не се окажеш в нега мозък, си кажи кой ако не чи, кога ако не сега, ябълка си покупи. Ето миличка, една хубава озелява ябълка. Изяша. Не мога, глада. Не бива, че сега какво ще ти разкаже една чаша с хляба. Млякото е основна храна за всички новородени животни по заедници, а също и за човека. В млякото могат да се намерят почти всички витамини. То съдържа калций и фосфор, а те са много важни за твоите зъбки. Той е нейтрален продукт, затова хората са намерили начин да го направят по-стабилен и устойчив към разваляне. Един от начините е чрез подкласването. В резултат на това се повишава киселото мляко. То съдържа 19 грама мазнини в 100 грама. Няколко много знае нашата растения. Да, за това не иска да пропуска своята гледа на всяка хляб, ако иска да се хляда и да медведи за Чао! Мамо, къде е прясното ми мляко с мамо? една ябълка франчката за вечер и искам това да се преписва в мляка за вечер. Чао! Хора, разбира се, че да се гледа и воден, беше жизненно воден, защото млякото е плодовете и дава към себе си.
всички весели деца, Мляко с пресни, плодове, всеки трябва да яде, който иска здрав да порасте, пресни плодове, ще трябва да яде, правилно важно се храни, измила и вода, всяка плодова храна. Ако искаш да си здрав, да е много весел твоя нрав, всяка сутрин с зъбките си мий и чаша с прясно с топло мляко И полезната и здравословната храна прави весела твоята игра, болестите за запомни, на страшнички шеги. за да бъде здрава умът си, правилото запомни и вярна думичка служи. Мий ръцете, краката, главата с устата си преди всяко хранене. ръцете, Мий зъбите, ушите, очите, носа, след всяко хранене.